Направено по този начин, пилето е невероятно вкусно, сочно и крехко. Също така не е необходимо да имате специални умения по готварство, за да направите това ястие. Сега ще ви покажа как го приготвям. Взел съм едно голямо пиле, около килограм и 800 грама, и съм го накиснал в тенджера с вода, където предварително съм разтворил 3 супени лъжици сол и една чайна лъжица захар. Това се прави да се премахне химията, с която е обработено месото. Колко действа, не знам. Но не ви пречи да го направите, а и така месото става по-сочно и свежо. Приготвил съм една тарелка с гъби, 5-600 грама, няколко големи моркова, една глава чесън, подправки, куркума, червен пипер, черен пипер, кимион, подправка за пиле, в случая на пикантина, уни сос или соя сос и зехтин. Купил съм пликове за печене. Сега ще позиционирам камерата, за да са ми свободни ръцете. Освобождавам пространство, където да работя. Няма как да правиш нещо и около теб да бъде безпорядък. Трябва да направиш така, че да ти бъде удобно. Започвам да приготвям сосът, с който ще обмажа пилето. Оставям една чайна лъжица подправка за пиле от тази на пикантина. Една лъжица червен пипер, кимион, една трета от чайна лъжица черен пипер и една лъжица куркума. Куркумата се готви задължително в комбинация с черен пипер, защото в противен случай не се освоява пълноценно от организмът. Казвам го, защото тя е много полезна за здравето и действа профилактично срещу злокачествени заболявания и такива на очният нерв. И при желание соя сос или друг сос. И накрая зехтин. Добавям чесънът, който съм нарязал на дребно. Може също така да използвате преса за чесън. И разбърквам добре сместа. Ще добавя още зехтин. И след това оставям сосът за около 15 минути, за да може да се хомогенизират съставките в него. Готов съм да омажа пилето. Да видя първо дали камерата записва. Така. Омазвам пилето от всички страни равномерно. Също така и отвътре. Можете в сосът да сложите къри или нещо люто, ако обичате такова. Много е важно да готвите с любов, иначе не се получават нещата. Желателно е да правите това с ръкавици, в противен случай след това ръцете ви ще миришат на подправки, дори след като старателно сте ги измили. Сега и вътре го намазвам добре и се заемам с зеленчуците. Пълня пилето основно с моркови и малка част от гъбите, които вкусявам с много малко сос и зехтин.
Това са 70 грама краве масло. Ако не обичате ястието да е мазно, може да сложите половината или да не слагате въобще. Макар че така направено пилето в никакъв случай не мога да кажа, че е мазно. Поставям маслото вътре в пилето и връзвам краката му с здрав конец. След това съм готов да го поставя заедно с зеленчуците в пликът за печене. И така, погледнете как трябва да изглежда всичко. Пилето е поставено с краката нагоре, като предната част е позиционирана навътре. Пликът съм го стегнал с тел от плик за хляб. Не стягайте много, за да може, когато заври всичко в пликът, да има откъде да излиза парата. Също така, аз пробивам десетина дупки с малка игла в горната част на пликът и по този начин парата ще излиза без да наруши целостта на пликът. Оставям в незагрята пурна и настройвам на 180 градуса едното копче, а другото на печене горе и отдолу. Сега часът е 19:10. Ще печем до 21:30, т.е. 2 часа и 20 минути. Времето за печене зависи от това колко е голямо пилето и дали сте слагали зеленчуци в пликът. Ако е само пиле, се пече около 90 минути. Така изминал е 1 час, откакто сложих пилето. Сега е 21 часа и 25 минути. Време е да изключа фурната. Точно 21:30 е и аз изваждам пилето от фурната, като го оставям за 10 на минути да спрат процесите в пликът. Пилето е готово. Погледнете как се отделя бутчето. Перфектно е опечено. Вижте как изглежда така приготвеното ястие. Сочно, крехко и перфектно вкусено пилешко месо с много вкусни задушени зеленчуци. За мен този начин на приготвяне на пилето е много лесен и винаги дава гарантиран перфектен резултат. Пробвайте и ще се убедите.